Dietmar, rot mal bitte den Ball. Super. Murat, mach ein bisschen die 2 Tormeter ein bisschen. Das ist ein bisschen sich gewöhnen. Ein Ball reicht. Wirklich. Ja, ja. Nein, er möchte nicht tun, er möchte das drauf. Beginnen wir mit dem ersten Spiel. Spanien gegen England. Italien gegen Deutschland. Bitte macht euch bereit. Atalay, gib mir den Ball und stell dich den an. Matt, komm. Bravo, Mann. Ja, Atalay, das war deiner. Komm mit. Sehr gut. Ajde, počnos. Ajde, poču se. Nino, prati. Guarda, okreni se. Hey, zeig mal deine Muskeln. Bravo, Dimčo, za malku. Bravo, Nino, tira un bit, sad ja. Samo ti čuvaj. Je? Kreni se tu. Ne pričaj. Sam, Dimčo, sam! Šut! Aba što podale be, Dimčo, trebaš da biješ be. Nino, za malo si dobio to ne gleda se. Niko, ti dobij šansu. Ljuba, Sam, davaj. Ej, za malku. Iskre, Dimčo, tukaj stoji. Iskre, Dimčo! Wait for it.
Sam! Bravo, Dimčo! Bravo! Bravo, Dimčo! 1-0. Гол на Димчо. Как го прегръща целият отбор. Браво, Дими! Спечели 10 евро от баща ти. Той е голмайстора на отбора. Той, ако не вкара, няма кой врачи. Пас! 2-0, браво! Най-после той да вкара гол. Пас! Браво, 3-0! Димче го изкараха. Какво ти казаха? Да идем при тебе. Що ти изкараха? Защото да има шанс те да бият. Да има шанс те да бият. Той каза, тренера ми каза. Да има шанс Англия да бие. Леле, майко ми, от всичко е Поле. корумпирано тук. После, като червените вкарат, аз пак ще влезна и каза. Ето това е. Корумпиран матч. Това е до сака. Макне чашата, това е моята чаша. И какво каза сега? Чака да пие сега вода. И вижте какво става корумпиран матч. Вижте сега самия футболист какво ще каже. Какво каза треньора? Че съм много добър, да излизам да имат други отбор шанс Да вкарат, да бият. Ето, видяхте ли? Да видяхте ли? Давай, Димчо! Шут, Димчо! Браво, бе! Браво! Ey, ich habe alle Bälle im Tor geschafft. Ich habe diese du kennst mich? Er kennt mich. Ich habe alle Bälle gehalten. 1-0. Wie ich gegen dich С гола на Димчо. Mach dich fertig. Wärst du nicht kleiner Papier? Jan, hol ihn dir, komm! Was ist das mit der Basketball? Давай, Димчо, ти си! Шут! Lukas, alles gut, weiter geht's. Tian! Tian, du bleibst doch vorne, mein Freund. Dann bleib vorne. Ja, Müssen komm her. Давай, Димчо, сам си! Към вратата се обърни! Hashtag Srce! So, jetzt schießen Sie den Ball gescheit nach vorne. Hinter ihn напред. Давай, Димчо, тичай! Искай, Димчо! Шут! Браво, Димчо! 2-0! Браво, Димчо! Hey, Anstoß! Bocci, der Anstoß, gib den Ball nach vorne, guck mich nicht an. Hey, Bocci, da, warum guckst du zu mir? Anstoß, der Ball muss vor. Immer wenn wir ein Tor kassieren, nach vorne,
okay? Sehr gut. Darius! Darius, schneller, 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 komm! Muss ihn nach vorne! Hey! Komm! Hey, Lucy, wenn du den Ball hast, warum gibst du nicht? 2-0 и двата гола твоите. Браво, Деjan. Браво. Его е 2 гола. 2-0 и Димчо двата гола ги вкара. Браво на него. Това е сега финала между Италия и Франция. Отбора на Италия играе Димчо Димитров и се класираха на финала. Стискаме палци за Италия, за малкия Димчо. Чакаме съдията да даде сигнал. Seid ihr soweit? Einen Ball bitte zuschauen. Spielfeld 1, ihr seid soweit? Ja. Spielfeld 2? Ja. Auf die Plätze. Айде. Почва се. Айде, Димчо, стискам палци. Сам, Димчо, към вратата! Ей, фона му далеха. Дай, Димчо, напред, шут! Браво, гол! Браво, Димчо, гол, 1-0, браво! Браво, Димчо! Ева! Браво, Димчо! Пас! Браво! 2-0! Сега вече ми хареса на финала. Димчо, стой тук, иска я! Стой тук! Дигай ръката! Браво, Димчо! Иска я, Димчо, дай шут! За малко! Сам си! Браво, гол, браво! 3-1, 2 гола на Димчо! Какъв е то финал, треньора влезна да им помага. И наши треньор влезна. Ева тук, Адлика, стой тук, Димчо! Стой тук и му искай! Ева към вратата! Подай! Тук, Димчо! Отзад!
3-1. 3-1. Alci, pane, baterete, Dimčo. Тука, Димчо! Връщай се, бе! Ево тука, Димчо! Дими! Бутай го! Стой тука! Чак протига ми ръка. Стой! Ево, назад, ево! Vamos, Schuss! Schuss! Alle rein! Forza ragazzi! Si organizzava il tuo mio vlog. Bravo di nuovo, che fitta di ciò. So, nachdem die Luciana ja jetzt приятели, днес имаме радостна новина и сме доста щастливи. Моят първороден внук вкара 7 гола и получи първи си медал. Така че всички с моите гости, заедно с всички деца, ще го посрещнем като шампион на семейството ни, шампиона ни. И чакаме го с радост да си дойде да го посрещнем. Дими победи! А викате, шампионе! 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 Сега! Ти ми шампиона! Ти ми шампиона! Пукайте баланите! Браво на шампиона! Сърбия
Браво, шампионе!